Много ми е приятно. Нашия четвърти гост в подкаста "Успелите" е доктор Мирослав Ангелов. Бихте ли се представили на нашите зрители? Да, казвам се Мирослав Ангелов и съм от София. Лекар-кардиолог към болница Света Ана, към клиника по вътрешни болести. Завършил съм в София медицински университет, преди това и медицински колеж и след това бях специализант по кардиология и сега като лекар-специалист в съответното отделение. И съм изключително благодарен и щастлив, че имам възможността да бъда в част от вашите гости в подкаста. Как избрахте медицината? Може би това е един клиширан въпрос, на който много пъти съм отговарял, но някак си и отговора стои клиширано, но е истина. Винаги съм знаел и съм си представил, че ще бъда лекар. И не съм си представил, че нещо друго мога да работя. По някакъв начин, от много малка възраст, го осъзнах това още в училищните ми години, когато трябваше в първите свободни съчинения да пишем. Имахме зададено такова домашно, на което бях написал, че когато стана голям искам да бъда зъболекар, но малко след това нещата се промениха. Тук може би трябва да подчертая, че всъщност избора ми за медицина е някакси интуитивно продуктуван, защото аз никога не съм имал някакъв пример, в който да следвам, за да ми даде този тласък. Аз нямам родители или близки, които да са лекари или да са се занимавали с медицина, за да имам някакъв поглед от по-малък. Просто така съм го усещал и може би заради това, че бях много любознателно дете и когато четях книжки, съм виждал нарисувани лекари с куфарче и с нещо сложено на главата. И винаги е била добрата роля, нали, това. И оттам вече започна моето съзнаване и работа към осъществяването на тази мечта. А избора на кардиология, на специалността? Избора на кардиология беше още в първи курс. Да не кажа, че когато съм бил кандидат-студент, но в първи курс. Защото кардиологията е една всеобхватна наука, един доста голям клон на вътрешната медицина, наука, която се развива буквално ежеминутно, изпълнена с много динамика, с много новости, с много аспекти в здравеопазването. Продиктувана е от това, че имам и личен мотив, може би, тъй като моите родители починаха млади от сърдечно-съдови заболявания. Това също е една от причината. А пък и всички изследвания и всички анализи до момента показват, че българинът все по-често умира и страда от сърдечно-съдови заболявания, които са причина за смъртност. Така че кардиологията е една наука, която ме е тласнала да търся, нали, решение на тези проблеми. И аз съм си мислил винаги и съм убеден, че мога да бъда полезен в тази част на медицината и затова избрах кардиология. Толерантни ли са пациентите, колегите? Да, за мен никога не е стоял проблема произход и това откъде идвам и какъв съм. Просто винаги са ме приемали такъв какъвто съм, заради това, което съм. Заради качества, заради много други неща, но не и заради това. И може би заради това никога не съм срещал някаква форма на нетолерантност, на дискриминация. А на тези деца, които днес пишат своето съчинение, какъв да стана, какво бихте им казали? Те всъщност днес имат много, много примери пред себе си и може би ако седнат да напишат това съчинение, вече ще имат избистрена идея със сигурност, нали, как биха могли да им се случат нещата, но аз бих им казал, че всъщност трябва да следват мечтите си и да настояват да получат това, за което желаят и да работят в тази насока и да търсят винаги начин да се развиват в това поле на действие, което те желаят. Каква е мечтата ви? Мечтата ми е да има по-добри хора, да има хора, които обръщат внимание на здравето си, които обръщат внимание на профилактиката,
Мечтата ми е свързана с това да намалее смъртността от сърдечно-съдови заболявания, от усложненията на сърдечно-съдовите заболявания. Мечтата ми е свързана с това да бъдем здрави и да успяваме да постигаме това, което искаме да постигнем. Защо в България? Защото имам чувство за принадлежност, така ако мога да го кажа. Защото вярвам и съм осъзнал, че човек може да се реализира и в България и не на всяка цена е задължително да отиде в чужбина. Да, и аз съм от тези, които съм имал предложения, нали, да отидат в чужбина, но до този момент се чувствам добре тук, защото тук са корените ми, тук е семейството ми, приятелите ми и чувствам някаква такава вътрешна потребност от това и аз да дам на нещо на обществото. А какво ви казват сърцата, когато ги преглеждате? Зависи в какъв аспект. Сърцето е орган, който може да каже много неща. А говорят ли? Говорят. Абсолютно. Това е една динамична структура, която има собствен глас. Какво искате да ви казват по-често? Какво искате да чувате от сърцето на пациентите? Първо искам да го чувам, че работи добре. За да няма, нали, тези усложнения, които в последствие биха могли да се развият, ако то не работи добре. Но бих искал да чуя това, че че неговия притежател е щастлив, че умее да постига целите си и че му осигурява така едно добро съществуване. Чувствате ли се успял? Честно казано, не чак толкова, защото човек винаги не трябва да спира, да продължава да търси някакви варианти. Ако човек каже, че е стигнал своя връх, по-скоро това ще е една самозаблуда. Не, в медицината няма такова нещо. Човек там трябва всеки ден по-малко да продължава да се развива, защото, както казах, медицината е една динамична наука и постоянно ние трябва да научаваме новостите. И не мога да кажа, че съм достигнал нещо. Да, направил съм нещо за себе си в живота си, но има още какво. Тоест, всяка сбъдната мечта отваря поле за реализиране на втора и на последваща. Каква е рецептата на успеха? Постоянство, саможертва, търпение, много дисциплина, отговорност.